Излюпи се първото пиленце в спасителния център за диви животни и то не какво да е, а брадато лешоядче. Посредством камерата, поставена в гнездото на птиците, служители в центъра са забелязали малка дупка в яйцето. 24 часа по-късно дупката така и не се оголемила, което е било ясна индикация, че нещо не е наред. Екипът влязъл в гнездото и взел яйцето. Заради положението на тялото, малкото е имало много малък шанс да оцелее без помощта на специалистите. В крайна сметка, малкото лешоядче не само е добре, но е силно и здраво и се храни добре. В гнездото под вещите грижи на родителите остана второто яйце. То трябва да се излюпи най-късно след 8 дни. Това е третото люпило и четвъртото малко на двойката, която миналата година отново не без помощта на екипа на спасителния център отгледа едно малко, а през 2016, когато беше и първата година, в която птиците се размножиха, малките бяха две. Брадатите лешояди са част от Европейската програма за редки видове на Асоциацията на зоопаркове и аквариуми, координирана от Фондацията за опазване на лешояди.